Здравейте, аз съм Димито Алиен и това е Minecraft геймплей, как да започнете в самостоятелен сървър. Това е Team Extreme Launcher. В принцип, във всяка версия на Minecraft се започва с построяване на важни неща. Извинете, добавям един мой приятел. Така, само да ви кажа и на двамата, че няма да мога да говоря, тъй като заснемам клип. Да сме наясно. Така. Първа стъпка в Minecraft е да ще направите crafting table от обработно дърво. Ще ви покажа как. Тъй като създам нов сървър. Значи обработвате дърво в инвентаряване в вашия инвентар, като удряте дърво, докато не се счупи и не ви даде материал, след което го крафтвате в инвентара. Ще спра клипа, докато зареди. Да. Здравейте отново, ето заредим. За да ви покажа точно, ще създам нов свят. Той ще се казва 100 кила. Така. Ще настроим разрешение за команди, бонус съндък. То си е банкетата. Готово. Така, ставаме нов свят. Добре. Клипът няма да бъде много дълъг. Около 10 минути. За да мога да виждам как върви клипа, ще махна на малък екран, но това ще стане ето. Така, да видим Minecraft, ето. Искам просто да виждам как върви записа. Ето. Сървърът се зареди. Ще увелича. Така. Извинете малко лаги. Това е моят нов сървър. Така. Сега да се върнем към играта. Тук няма дори дървета. Това е интересно. Заобиколя съм от слузащи блокове. Ето, такова слузащ блок. Ето, трябва да го ударя още един път и е свършен. Тъй като нямам дървета наоколо, както се вижда.
Сега да убием този лешкуп.